Звън, звън, звън. Това, скъпи приятели, е най-миниатюрната цигулка в света. Дърпам и виртуалните струни, защото днес ще си говорим за пари. По-конкретно за автомобил, известен с атрактивните си цени. Първото му поколение се появи през 2010, струваше в Германия някакви си 11 900 евро, а това тук е вече третото поколение. Естествено, говорим за Dacia Duster. Днес вече ще се предлага от 18 950 евро. Адски малко пари за автомобил с тези мащаби. И ние сега се питаме, дали той върви истински добре. Ще разберем не заедно с вас при първият ни динамичен тест. Вече 14 години съществува този Duster, време през което се наложиха някои типични елементи на дизайна. Един от тях е този тук, шнорхел, който трябва да ни напомня за засмукването на въздуха при истинските оф-роуд машини. Друга характеристика са тези напълно хоризонтално позиционирани предни светлини, които Dacia с актуалната генерация оборудвала с тази напомняща обърната латинската буква Y графика. Ехо! Тук съм. Третата специфика на Dacia Duster е възможността за придвижване извън пътя. Почти 22 см е клиренсът на автомобила, което са си цели 3 мм повече в сравнение с преди. И ако искате да знаете повече за техническите данни дизайна на Dacia Duster, тогава можете да изгледате в нашия канал също видеото ни от статичната презентация на новия Duster, а ние сега ще потеглим. Вече се движим на борда на новата Dacia Duster и при всички положения има смисъл да хвърлим първо поглед върху това, което се намира пред мен. Става дума за напълно на ново разработено арматурно табло с доста отчетливи ръбове, бих казал осезаемо моден полъх. Имаме волан, който вече не е идеално кръгъл, а горе и долу е леко изравнен. Освен това, в този кокпит открива много повече дигитални повърхности. Пред мен 7-инчов дисплей, той се появява от второто ниво на оборудване, наречен Expression. Преди него, ако правилно се ориентира в ценовата листа, би трябвало да са останали кръглите стари инструменти. А пак тук в средата също от ниво на оборудване Expression имаме монтиран 10,1 инчов монитор, като целият инфотеймент е базиран върху Android Automotive. Първите впечатления, които до момента успяхме да придобием тук, определено са положителни. Всичко това е относително basic, като цяло семпл, като оформление. Тук разполагаме с Home меню, в което са разположени 4 плочки за аудио, навигация, телефон и за промяна на настройките по автомобила. В страничната лява колона пък са предвидени директни връзки към музиката, телефона и така нататък, така че винаги да имате възможност бързо да достигнете до тях. Намирам го за доста удачно решение. Навигацията се извършва чрез мобилно приложение, което се нарича Here, от първоначалното Here We Go. Честно казано, никога до сега не съм я виждал в автомобил. Работи обаче доста добре по отношение на картите, доста напомня стилистиката на Google Maps. Лейаутът отново не е сложен, интуитивно се ориентираш. Системата разполага с доста добра визуализация на картите. Така, например, можеш да си зумнеш нещо от картата. Естествено, не всичко реагира моментално и без забавяне. Предполагам, за подобни бързи операции липса достатъчно капацитет в използваната компютърна система, но пък се работи много добре с нея, така че по време на път не се налага да се концентрираш прекалено много върху екрана. Всичко работи така, както се очаква. Така че бих обобщил, че това определено е крачка в правилната посока, направено от Dacia Duster. Нещата не са прекалено сложни, но не са и вече толкова елементарни, както ги помня от предходния модел. По отношение на материалите в купето, Duster продължава определено да се намира по-скоро от цената на здравеняците. Почти всичко, до което се докоснеш, например тук оплътнението на вратите или пък върху арматурното табло, навсякъде имаме сериозно количество твърда пластмаса, но всъщност това идеално се вписва в духа на този издръжлив и стегнат Duster, просто няма как човек да му се обиди за това. Макар че на места някои от компоненти са прекалено хлабави, ето например ако пипнеш тук отпред, вероятно в ежедневието това едва ли ще го правиш често, но искам да кажа, че някак се усеща, че не всичко е адски здраво и завинаги монтирано. Същото важи, например, и за подглавника. И тук ми се струва, че можеш да го
раздвижиш прекалено много, а все пак детайли като подглавника имат съществен принос към безопасността, така че според мен това би могло да бъде изпълнено малко и по-добре, но като цяло тук всичко въздейства точно така, както се очаква в този сегмент на цена. А именно не е супер изискано и скъпарско, но като цяло все пак достатъчно здраво, така че човек като си купи тази кола да си я кара 5 или 10 години и да не се опасява, че всичко ще му се разпадне. Седалките в Duster преди отнасяха доста критики, както при първото, така и при второто поколение. За мен седалките сега обаче са доста по-добри. На борда имаме кресла, които са много адекватно оформени, дори има истински странични опори в ляво и в дясно. Те ме държат стабилно в позиция. Цялата седалка продължава да бъде типично изпълнена с донапренена конструкция. Искам да кажа, че по-скоро спада към меката порода, но отново подчертавам, че си седя доста по-удобно и уютно сравнен с предходната генерация, което особено за по-дълги преходи си е просто пожелателно, така че след 3-4 часа шофиране да не слизаш с болки в гърба. Налична е дори ламбарна опора, която мога да си настроя естествено ръчно. Цялата седалка се настройва ръчно. Това на мен доста ми допада. Всички тези налични основни възможности за адаптиране на креслото към тялото. Естествено, седалката на шофьора може да се настрои също и на височина. Мога също така волан да настройвам на височина и дълбочина. Всичко това си е много точно, а и позицията на седение на мен ми се струва хармонично. Не седя прекалено високо в колата, позицията не е прекалено ниско. Всичко си пасва добре едно с друго. Също така нови в Duster са почти всички асистиращи системи, които са налични на борда. Стария Duster всъщност разполагаше само с два. Единият беше предупреждението за движение в мъртвия ъгъл, а другото бяха камерите, които даваха обзор около автомобила. Това продължава да е налично и при този модел. В момента няма как да го тестваме, защото се движим прекалено бързо, но можеш да гледаш камерите поединично. Има общо 4 около автомобила, но не е възможна перспектива от тичи поглед, но всичко това е доста по-добре от нищо. А особено когато човек се движи извън пътя, така може много добре да видиш къде се намира предното ляво колело, къде е дясната предна гума и можеш така доста добре да се ориентираш. Но сега тук шофираме едно напълно ново поколение автомобил, а също така междувременно много асистиращи системи са станали задължителни. Така Дачия просто трябваше също да реагира. Естествено, хората са направили всичко необходимо, така че сега на борда разполагаме с разпознаване на пътните знаци, имаме асистент за поддържане на движението в очертание на маркировката. И двата работят чрез камерата, позиционирана горе. Освен това имаме темпомат, който е свързан с системата разпознаване на пътните знаци. Това не е адаптивен темпомат, така че не мога да въведа дистанцията или пък той самостоятелно да спазва въведена дистанция, но пък автоматично възприема ограниченията на скоростта. Когато той открие такова, аз трябва веднъж да потвърдя, за целта има бутон и тогава той би намалил скоростта. Ако се движа например 80 и се появи ограничение от 60, след това му потвърдя, той би задействал съответно спирачките. Още нещо, което е ново тук и също е вече задължително, това е предупреждението за разсеяни водачи и този асистент, който следи вашата концентрация, както и системата за поддържане на движение в маркировката, трябва всеки път да бъдат наново активирани при стартиране. Това казва закона или по-скоро е Европейският съюз го изисква и за да може човек това в кавички да го заобиколи, т.е. при нужда да може бързо да изключи асистентите. Тук е предвиден бутон, това е този тук вляво от мен, върху него има малък символ за асистенция и когато го натисна два пъти, тогава се прехвърля в персонализирани асистиращ режим. Него мога веднъж да си го конфигурира. Мога да кажа, например, искам да имам асистента за поддържане тракторията на движението според маркировката, разпознаването на пътните знаци, респективно предупреждението за превишение на скорост, асистентът, който следи концентрация. Това всичко мога и да го изключа, респективно да му отнема звука. Тогава вече нищо няма да писука, което не е никак зле. Но нека сега продължим с пътното поведение. Dacia Duster си е съхранил и в това ново поколение онова, което винаги е било характерно за него. Става дума за един особен уют, който колата излъчва. Това се дължи от една страна на действително доста мекото настроено окачване. Имаме едно осезаемо странично накланяне. Сега, например, като взема малко по-бързичко завоя, то това веднага се усеща. Сега ще го видите и вие. Колата се клати относително силно, но това я прави доста подходяща пък извън пътя, защото там
определено не става прекалено твърдо и неприятно по неравностите, така че и по грубички удари и досадно друсане се поглъщат завидно успешно от окачването. Сега ще влезе малко по-изразително в завоя и виждаме, че страничното накланяне се усеща. Сега се задава един още по-остър десен завой, да влезем с малко повече газ. Усещате го вероятно и по обектива на оператора Кристиан. Всичко на борда доста сериозно се раздвижва, но това си е добрият старт Дъстър. Както си го познаваме, кормилото управление продължава да бъде относително меко, доста леко се движи вулана, относително индиректно е предаването, така че мога да извършам доста неща с кормилото, от това да не последва нищо. Но това в ежедневието дава пък предимството колата да не реагира прекалено бързо на разсеяни команди, така че да мога да се движа относително между другото, да не се налага прекалено много да се концентрирам. Всичко това не е прекалено чувствително, така че тук Дъстър е не само здравеняшки, но и комфортен. Поне в това отношение. Другото, което веднага прави впечатление, е, че тук имаме доста дълъг ход на педалите. Това всъщност е нещо типично френско. Окей, знам, че Дача е румънска, но концернът майка Рено е френски и дава своя отпечатък. Трябва доста сериозно да настъпиш педала на гъста, за да се случи нещо, а и като цяло ние тук в момента се движим в хибридната версия на Дъстър. А тя е съвсем нова, преди не се предлагаше такава, но всичко това всъщност ни е познато от някои други модели в концерн, например Renault Clio или Nissan Juke. Те, както знаем, с Renault и Dacia са в един алианс. С други думи, нека да обясним още веднъж, защото си е доста сложна тази система, която човек трябва първо да си визуализира. Тук имаме 1,6 литров бензинов агрегат, който генерира 94 конски сили и чрез така наречената многорежимна предавателна кутия е свързан с два електромотора. Един от тях е стартер генератор, той се грижи за това бензиновият мотор да може да запали. Той също така се грижи да може да се рекуперира енергия, когато се задействат спирачките, а и не на последно място се грижи за това, когато бензиновият мотор запали, той да бъде вкаран и поддържан в обороти, така че тези обороти да отговарят на скоростта на движение, която в момента се отчита от скоростомера. На теория това звучи доста сложно, а и честно казано така се и усеща. Тази многорежимна предавателна кутия има две предавки за електромотора и 4 предавки за двигателя с вътрешно горене. И човек определено усеща, че тази предавателна кутия доста време е заета именно с това да си подреди тези предавки. Например, когато лежерно се движиш с междинно натоварване, както го правим сега в момента, тогава това почти не прави впечатление. Така много често се движиш също и изцяло на ток. Бензиновият двигател, както вече казах, има 94 конски сили. Големият електромотор генерира 49 конски сили. Сега, например, тук върху дисплея пред мен се изписва символа EV, което означава, че се движим изцяло на ток, което продължава според мен по няколко стотин метра без прекъсване, след което отново се запалва бензиновия мотор, включва се да помага и отново пълни батерията, така че след малко отново да можеш да изминеш отсечка изцяло на ток. При липса на сериозно натоварване това работи доста добре, но става действително леко досадно, когато повикаш малко повече мощност, защото тогава тези 4 предавки за двигателя с вътрешно горене се оказват все пак относително малко на брой. И тогава усещаш, например, когато трябва да се слезе една предавка надолу, но имаш само 4 на брой, тогава всичко напомня малко за тези стари автоматици. Скокът между оборотите е прекалено голям и двигателят започва леко да вие, което определено не е съвсем истинско удоволствие, това изискване на допълнителна мощност. А всичко това, в крайна сметка, прозира и при техническите данни. 11,1 секунди са необходими на Дъстър хибрид от 0 до 100, между другото системната мощност е 140 коня, а при 140 конски сили повече от 11 секунди. Това си е признак, че предавателната кутия е прекалено много заета със себе си. Максималната скорост е 160 км в час. Окей, това не е кола за рали състезатели, но нещото, с което колата действително се справя чудесно, това е безгрижното реене по пътя. 5 литра на 100 е разхода според Дача, а тук при мен бордовият компютър изписва 5,8 литра. Колата наистина е относително икономична, единствено ако много бързате, може да се окаже малко неуютно. И ако това ви се налага твърде често, тогава вероятно би било по-разумно да се спрете на друг вид задвижване, различно от хибрид. Прикаченият товар на този фон също няма как да бъде голям при хибрида. Това са едва 750 кг, което е достатъчно да се издърпа, например, малко ремарке или пък отзад да се постави стойка за велосипеди. Но с тази кола няма да можете да развозвате тежки товари. Ако това ви е нужно, ще трябва да протегнете към някой двигател с вътрешно горене, защото на тях им е разрешено да дърпат до 1,5 тона.
Ако искате да имате дъстър с задвижване на всички колела, тогава просто ще сте принудени да си вземете 1,2 литровия турбобензинов вариант, в който в момента сме се настанили, макар все още без задвижване на всички колела. Но реших все пак да ви споделя някаква информация как върви тази кола. Та тук под капака имаме 1,1 литрово турбо, 3 цилиндра, 131 конски сили и подпомагано от мек хибрид 48 волтов стартен генератор, и трябва да кажа, че благодарение на тази електрическа подкрепа автомобилът се управлява доста по-пъргаво, отколкото очаквах. От 2100 оборота на разположение максималният въртящ момент, това са 230 Нм, налични са до 3500 оборота. Сега, например, се намираме при 2400 оборота. Трасето е доста завойно. Ето сега можем да дадем малко повече газ. Окей, освен това сега се спускаме надолу по баира, но всичко това работи доста добре. Относително бърза е колата, 9,9 секунди от 0 до 100, с което всъщност е най-бързият дъстър, който в момента може да си купите. Максималната скорост е 180 км в час, електронно ограничена. Това е максимума, по-бърз дъстър също така не съществува. В концентра, но това вече някак се наложи, всички модели вече развиват максимално 180, като се абстрахираме, разбира се, от спортни модели като Alpine. Германия е с 3700 евро по-изгодна тази кола спрямо хибрида. Предлага се само с механична предателна кутия. Няма автоматик, което алтернатива. Намирам го за малко жалко, но и механичната кутия се превключва доста добре. 6 предавки, относително дълги ходове, но улиите са ясни. Не се объркваш, така че спокойно управляваш без да има риск от разсейване. А пък аз лично, ако не ми е нужно задвижване на всички колела, определено бих избрал точно това задвижване. Друго, което прави впечатление при този 1,2 литров турбо, окачването тук е доста по-стегнато в сравнение с хибрида. Завой, така усещането е за доста по-самостоятелно поведение, страничното накланяне е по-слабо изразено, самата кола се усеща някак по-сигурна при шофиране, по-малко се люлее, така че като цяло създава впечатление за по-активна и динамична. Сега пък имаме възможност да изминем едно малко офроуд трасе с новия Duster. За тази цел, естествено, сме се преместили в версията с задвижване на всички колела. Това се разбира не на последно място по този превключвател в средата, от който може да избираме различни режими на движение. В момента сме в автоматичен режим, но сега ще превключим. Бихме могли да изберем, разбира се, и сняг, но сега ще го превключим на режим Mad Sand и вероятно и вие виждате това офроуд трасе си го бива. Нека да видим как ще реагира Duster. Сега първо имаме малко пясък. Отпред при Duster имаме ъгъл на атака от 31 градуса, отзад са 36 градуса и за който това не говори нищо особено, тези стойности са сравними, например, с Toyota Land Cruiser, така че никак не е зле. Сега сме спрели пред едно малко спускане, всъщност никак не е малко, изглежда доста стъмно и сега ще включим режима за контрол при спускане. Намира се тук в средата на превключвателя на режимите за движение. Натискам отгоре, след това се появява малък знак, след което мога да отмести изцяло крака си от педала, защото колата спира самостоятелно, като при това има възможност да не се активират едновременно спирачките на всички колела, а да се ограничава скоростта чрез отделните колела. Ето, виждате, в момента нямам нито един крак върху педалите, поддържаме скорост от около 8 км в час. Окей, мисля, че всичко това си работи доста добре и без никакъв стрес. Сега пред нас имаме две рампи възвишения, през които след малко ще трябва да преминем. При това имаме възможност на личното на борда офроуд меню да си визуализираме как стои нашия дъстър в конкретния момент. Например, страничният наклон, естествено също така челният наклон. Освен това, от тук имаме възможност да активираме по-отделно нашите 4 камери. Не може да ги използваме общо като изглед, но пък може да повикаме всяка една по-отделно, за да проверим позицията на всичките ни колела по-отделно, така че сега ще се възползваме от това. Ще стартираме към рампата и да видим какво ще стане и как ще работи. Стартираме. След малко няма да може да виждаме вече нищо, но камерата отпред все пак ще ни помага. Ето сега ние вече сме откъснати. Аз просто не виждам вече абсолютно нищо напред, единствено върховето на дърветата, но камерата отпред тя много точно вижда къде води пътя. Това е нашето предимство в случая. Благодарение на наличната система, сега продължаваме напред, възможно бавно.
Тук наистина е много, много стръмно. Окей, вероятно лекичко ще закачим пръста сега, но не, действително минахме много леко. Сега десен завой, въпреки лекото задиране на края, так, поне така ми се дочу, ми се струва, че доста добре се справихме в края на краищата. Сега пред нас имаме ново препятствие. След малко ще се качим с десните гуми върху този насип в дясно, докато левите колела ще продължат да се движат нормално по пътя. Между другото, преди малко установихме, че съвсем не сме задрали земята, а този звук е дошъл от наместа на ESP, респективно IBS, системата на конкретното колело, което рязко е активирало спирачката. Аз все пак съм новак по отношение на тестовете извън пътя, така че е нужно някои детайли да ми се разяснат и на мен. Сега обаче съм любопитен да видя как ще протече тази процедура. В дясно на екрана може да видим промяната на ъглите. Окей. Ето така. Увиснал съм буквално лявото странично стъкло, но действително е впечатляващо какви неща са възможни с един SUV. Така, сега дясното предно колело ще започне леко да се доближава обратно към пътя. Добре, ето и с това се справихме, така че бих могъл да си кажа, че оффроуд способностите на новия Duster вече са официално проверени от AutoBuild. Закриваме нашето видео с тази нестандартна позиция. Между другото, Duster с задвижване на всички кола е единственият с многораменно задно окачване. Ще реше задният мост е с доста по-сложна конструкция, поради което струва също 2500 евро допълнително, отколкото конвенционалната бензинова версия. Повод по принцип да поговорим за цени. Ще се предлага от 18 950 евро в Германия, това вече ви го казах. Ако си добавите екстри, ще стигнете някъде при бензиновата версия до към 22 000 евро. Ако се спрете на хибрид, цените са една идея по-високо, някъде 26 000. И ако всичко е възможно и налично, добавите към хибрида, цената се получава някъде към 30 000 евро. Повече просто не е възможно и като имате предвид, че сега на борда наистина имаме повече оборудване, споменахме за новата infotainment система, че Дача определено се е постарала за повече комфорт при седалките. За всичко това оферта е действително честна и коректна. Окей, все още трябва да се направят някои компромиси, обърнах ви внимание някои детайли при работката, но като цяло сделката си абсолютно честна и разбира се сме любопитни да разберем сега от вас как ви харесва новия Duster. Между другото от месец юни трябва да е вече наличен при търговците, с което ви благодаря за вниманието. Ало! Ехо! Окей. Момент! Ало, я. Ехо, тук съм!